Не наранявай жена, която те обича истински, защото тя се бори за твоето щастие. Жена, която обича истински, ще пожертва нейните желания. Мъжете смятат, че когато си плюеш и обиждаш жената си мъжкар. Не, това си абсолютен тапак и комплексар. Жената, ако не си горд от нея, нямаш работа с нея. Махни я, кажи, че не ти трябва. Остави я да е щастлива, бъди щастлив с някой. Никога цвете не ти подари, бях се помислил за много вели. Беше глупо за мене да съм нежен с тебе. С теб не танцувах един път дори. Ей, ти момиче, тук с мене малко